съм описанието на рокля русалка. Рокля русалка е с оформена горна част, с оформена талия и с широка и ефирна долна част. Талията е допълнително подчертана с коланче от еластичен материал, което помага дори и малко тясно разстояние да имате между гръдната и корема, то да може да го подчертае. Роклята е с изключително широка долна част, която е изключително ефирна и се вее прекрасно, като на принцеса. Хастарът също е толкова лек и нежен и е къс, стига до средата на бедрото, така че да ви предпазва само от залепене. Роклята е приятна, мека, лека и подходяща за вашето пътуване. Можете да я съберете на малка топчица в багажа и тя няма по никакъв начин да ви натежи. Ето така. Ето така. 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 И така. Ето. Това е цялата рокля и е около 300 грама. Най-хубавото е, че когато я разтворите, тя няма да бъде измачкана. Това, което сгънах, е размер 3 пъти XL. Това е предпоследния размер от нашата таблица. Тоест 4 пъти XL също няма да бъде прекалено голям за багажа. Ако искате и други такива прекрасни рокли, моля, последвайте ме.